завърша серията, която започнах с клиповете за полифурна заварка, с малко теория. В този епизод ще говоря за изолацията на тръбите. Защо се слага и кому е нужно. Изолацията на тръбите покрива някои параметри, които без изолация не можем да постигнем. Първо и основно е топлоизолацията. Задържа топлината в топлата тръба и не позволява на студената вода да се затопля. Също така се грижи когато закопавате тръбите в основата, в замазка или в мазилка, се грижи да има достатъчно място, за да може тръбите да се разширяват спокойно вътре в стените на изолацията. Защо е проблем затоплянето на студената вода? За да бъде годна за пиене, тази вода не трябва да надвишава 18-20 градуса. Известно е, че от 20 до 50 градуса се развива легионела във водата. Най-добрата температура за развитието на легионела е около 37-42 градуса. Но тя живее в температури между 20 и 50, което означава, че топлата вода не трябва да пада под 60 градуса или 55 да кажем, а студената вода не трябва да се загрява над 20 градуса. И понеже има моменти, когато водата не се ползва и тогава топлата вода може да се затопли, именно ради тези моменти ни е необходима изолацията. Разбира се, при топлата вода помага и циркулацията, когато има циркулационни тръби. Но тя се държи постоянно гореща, когато работи помпата. Другата особеност е, че ако се монтират при външен монтаж, студената вода, особено в топли помещения, образува конденс. Сложи ли се топлоизолация върху нея, това се преустановява, прекратява се. В смисъл, понякога се образува, ако вече наистина стане много топло в стаята, но то е под самата топлоизолация в доста по-малки количества, отколкото ако няма изолация. За мен един от важните моменти е с дилатацията на тръбите, тяхното линейно удължаване или свиване при студената. Тогава, когато ги закопаваме в мазилки и замазки, най-често ми се случва, повечето ги правим закопани. Скриваме ги. Замазват се за мазилка, за маска, бетона, пощета. Тогава, ако тръбата няма изолация и когато топлата вода започне да се разширява, тя просто няма къде да отиде. И това вкарва излишни напрежения в материала и, разбира се, и в заварките. Естествено, резултатът е скъсяване живота на тръбата. За да стане всичко както трябва, когато затваряте тръби в основа, те трябва да бъдат изолирани от всякъде, в смисъл. И самите фитинги, не само тръбите. Самите фитинги също трябва да бъдат увити с топлоизолацията. Тогава, когато е дебела, съветвам да бъде 12 мм или 13, когато е дебела, от едната страна, представете си едно трасе, което е с дължина, някаква дълга тръба. От едната страна имате 12-13 мм, от другата страна имате също 12-13 мм свободен ход. Тогава тръбата спокойно може да се разшири. Свиването не е толкова проблем при студената вода, защото тя си го има, тя просто леко се свива. После си минава в оптималната температура, да кажем, когато не се ползва. Нали, оптималната дължина. Така че това е доста важно. Друг начин да се компенсира това линейно разширение е с компенсатори, когато използваме външен монтаж. Да кажем щрангово, пространство, вертикални тръби. Там компенсаторите са задължителни, а често не се слагат. Ето това е компенсатор за 3/4 тръби. Значи това е. Казват му О-компенсатор. Значи това се маха това тиксо тук и то работи така, така и така. Този кръг обира напрежението на тръбата. Слагат се най-често на топлата вода, но може да се сложат и на студената, за да няма прекалено големи свивания. Ако, да кажем, блок, който е с голямо потребление и водата е постоянно студена, ще има придърпване, хубаво е и студената да се сложи. Така, други компенсатори, ако нямате такъв под ръка, може да си направите.
Те са П компенсатори или У компенсатори, както и удобно. Значи системата е така, хоп, хоп, хоп. Тръбата идва от тук, тук идва. Нали така? Тук се слага по едно коляно и падате надолу, долу ги събирате. Това е П компенсатор. Тук горе при рамената, тук се получава това движение, което обикновено на всяко рамо между 1 и 3 см. Естествено, зависи дължина на тръбата, зависи и диаметъра на тръбата, дебелина на стената и каква е температурната разлика. Но така са компенсаторите. Хубаво е да се ползват. Не трябва да се изключват, защото тръбите после се нагъват така. Получават се аномалии от напрежението, на някои избиват едни топки, сте виждали, така не трябва да има напрежение. Тези тръби се фиксират с опори. Опорите са ли подвижни или неподвижни? Като подвижните опори се слагат през цялата дължина на тръбата, а неподвижните се захващат само при фитингите, където са правени завърки. И то близо до фитингите, до 1 см, да кажем, от фитинг. При тройници, при колена, при муфи. Останалата част от тръбата се слагат подвижни опори. В случая, какво означава това? Неподвижната опора, като стегнеш с скобата, тръбата не мръда, не може да се движи нито нагоре, нито надолу. А подвижната е като стегнеш, тя се движи спокойно, но я държиш в устай. Не се изкривява. Така че, това също е важно. Тръбите трябва да се фиксират здраво към основата. Дали е хоризонтална или вертикална, няма значение. За финал ще кажа, че топлоизолацията на тръбите е важна. Слагайте я. Важна е за здравето ни, важна е за продължителността на използване на водопровода. Едно е да го използваш от 30-40 години, друго да го използваш 10, 12, 15. Има значение. Ползвайте топлоизолацията, спазвайте си технологичните процеси и всичко ще бъде наред. Пожелавам ви успех!